Снежната буря. Гъсти облаци надвиснаха над билото на планината Блек Рич. Сякаш самото небе бе решило да се спусне и да сграбчи планината в юмрука си. Вятърът свиреше между смърчовете, а снегът се сипеше на тежки и мокри парцали. Дори старите дървени табели, които оказваха началото на пътеката, потреперваха, сякаш се страхуваха от онова, което предстоеше. Добре дошли в дивото, каза Бил Карсън с глас, толкова твърд и сигурен, че накара всички да изправят рамене. Той беше висок, с силна, жилава фигура, с леко посивяла брада и тъмни очи, които сякаш можеха да четат времето по мъглата. От тук нататък трябва да сте екип. Планината не прощава грешки, добави той. До него стоеше Ванеса Стюарт, стройна, с зелени очи, кротка усмивка и походка на човек, който е прекарал повече време по скали, отколкото в градове. Двамата бяха легенди сред туристическите среди. Дуото, което винаги се връща с цяла група. Този път легендата щеше да се пропука. 8 души тръгнаха нагоре. Освен двамата водачи бяха Джуди Милър, дребна, с медени вълнисти коси и усмивка, способна да разтопи ледник. Карън Брукс, атлетична, със саркастичен език и жълта шапка с пухкав пискил. Марк Еванс, бивш морски пехотинец, мълчалив, но със спокоен поглед. Стив Харпър, фотограф на свободна практика, готов да рискува живота си за идеалния кадър. Адам Кол, софтуерен инженер, който носеше повече джаджи, отколкото дрехи. Лукас Рийд, студент, биолог, идеалист, влюбен в дивата природа. Първият ден мина спокойно. Бивакът бе разположен край замръзналото езеро, където снежинките се топяха от огъня, който бил запали със сърчност на човек, правил това 1000 пъти. Вечерта бе пълна със смях, истории и чай. Джуди седеше близо до огъня, прегърнала чашата си с 2 ръце. Усмивката й грееше, а очите й блестяха от пламъците. Толкова е красиво тук. Сякаш сме на друг свят. Прошепна тя на Бил. Красиво, но безмилостно. Отвърна той и хвърли още дърва в огъня. Планината не прощава грешки. На втория ден изчезна Марк. Намериха раницата му и въжетата липсваха. Следите му водеха до ръба на дълбоко дере. Долу се виждаше само бяло и пропаст. Може да се е подхлъзнал, предположи Лукас. Но гласът му не беше убедителен и трепереше. Бил огледа следите, сви устни и каза само: търсим тялото до зале слънце. След това се връщаме в лагера. Всичко друго би било безумие. Снежната покоривка растеше със сантиметър на час, а мъглата капсулира планината като купол. Търсенето не даде резултат. Марк беше първият, който не се завърна. Вечерта никой не разказваше истории. Първата нощ без него бе нощ на въпроси без отговор. Джуди спа свита до огъня. На няколко пъти се размърда в съня си и прошепна нещо неразбираемо. На третия ден, при преминаване през скалиста тераса, Карън изкрещя. Там, оголен от лавинен вятър, лежеше Марк. Счупеният му врат стърчеше под странен ъгъл. Странното беше, че нямаше следи от падане. Тялото изглеждаше положено там нарочно. Някой го е преместил, измърмори Бил, оглеждайки местността. Джуди покри устата си с ръкавица и заплака. Лукас се отдръпна, блъскайки се в скала. Вятърът усили воя си, сякаш приветстваше новата жертва. Нощта донесе свирепа буря.
Вятърът крещеше, снегът удреше палатките, а примусите отказваха. Палатките се огъваха. Стив и Адам дежуряха навън. Някъде в малките часове палатката на Стив се разтресе. До сутринта той просто беше един отсъстващ. На следващия ден, на зазоряване, Ванеса намери Стив. Той висеше с главата надолу в цепнатина, въжената му осигуровка прерязана с остър инструмент. Това е убийство, изрече Бил. Никой не му противоречи. Всички бяха притихнали. Имаме убиец. Съвсем тихо изрече Ванеса. Който и да е, той или тя ще удари пак, добави водачът. Решиха да се върнат, но бурята ги задържа. Преспите станаха непреодолими, джаджите на Адам отказваха, а компасите лудуваха. Снегът не спираше да вали. При вечер Каран се оттегли за миг, само да събере билки за чай. Изчезна. Този път всички търсиха с викове, факли, свирки. Намериха я мъртва, замръзнала и широко отворени очи в подножието на ледена стена. Следите сочиха, че е бягала. От какво? Никой не разбра. Адам изпадна в паника, а Лука се обвиняваше. Трябваше да я придружа. Падаха парчета лед колкото куфари. Сгъстената тъмнина замазваше линиите между земя и въздух. В полунощ светкавиците осветяваха силуета на планината като гигантски кристален звяр. И тогава оглушителен грохот. Лавина заля южния склон. Когато стихна, Адам го нямаше. Той просто изчезна. Сега останаха 4. Бил, Ванеса, Джуди и Лукас. Страхът стана 5-я член, който никой не бе канил. Лукас започна да си записва с огриска молив в полеви бележник. Заподозрени 2 точки, всички. Причина 2 точки. Оцеляване. Но никой не каза нищо. Изречеш ли го, приемаш реалността. А реалността бе канибал, дъвче живи нерви. При вечер Лукас отида да донесе дърва от паднал смърч. Джуди предложи да помогне, но Бил настоя тя да остане при огъня. Вятърът плющеше под нищото като барабан. Изминаха час, 2. Ванеса намери Лукас на 30 метра от лагера. Шията му беше посиняла, очите разширени в вечно защо. До тялото тънка примка от алпийско въже, затегната с моряшки възъл. Ванеса не беше чувала в групата някой друг да ползва такъв възъл, освен... Сърцето й прескочи. Сега в планината останаха само Джуди и Бил. Те седяха един до друг до огъня. Джуди топлеше ръце, унесено гледайки пламъка. Когато Ванеса се появи, окървавена, тя подскочи. Кръв? Какво? Изпусна чашата. Лукас е... Ванеса не довърши. Притисна очи, сякаш можеше да задържи сълзите зад клепачите. Тази нощ 3 се свиха в една палатка. Дори дишането беше подозрение. Сутрината мъгла, Бил се събуди с ледена кисела болка в стомах. Нещо не беше наред. Ванеса я нямаше в палатката. Излязла е да събира дърва, каза Джуди, а гласа й бе топъл. Сигурно не е искала да ни буди. Двамата я потърсиха, но никъде не я намериха. Не след дълго видяха отпечатъци, които излизаха зад снежен щит и изчезваха. Нямаше борба, нямаше влачене.
Само празнота. Това е някакъв кошмар. Прошепна Бил и удари със стиснат юмрук по скала, докато пръстите му не се разраниха. Пак бяха двама. С Джуди. Бурята се разгърна като чудовище. Късове лед се удреха по козирките като куршуми. Бил и Джуди вървяха приведени, оковани един за друг с въже, от страх да не се изгубят. В късния следобед откриха малка пукнатина в скалата, едва метър и половина широка. Пещера убежище. Там запалиха газов котлон. Устните им бяха синкави, клепачите натежали. Бил изрови малкия си бележник. Отворената страница грееше като тайно слънце. Това са записките ми. Защото не ми се връзва. Тези възли при Лукас, ножът, с който е срязано въжето на Стив. Той прокара пръст по редовете. Видях, че ти носиш същата марка тактически нож като Стив. И знаеш морският възъл. Показа го, когато привързахме с него покривалото. Джуди сведе лице, плъзна пръсти по влажния камък. Плачеше. Сълзите й падаха като тъмни бисери. Не трябваше да разбираш, Бил. Наистина, не трябваше. Тя извади малък пистолет от вътрешния джоб на якито си. Джуди. Гласът му бе повече съжаление, отколкото страх. Защо? Защото когато бях на 15, Гласът ти потрепери. бях на лагер в Смолки Маутайнс. 5 момчета ме... Думите заседнаха. Те бяха туристи като вас. Вмъкнаха се в палатката ми. Захвърлиха ме под проливния дъжд. Мислиха, че никой няма да ми повярва. И никой не ми повярва. От тогава знам, че планината пази тайни. Винаги ги поглъща. Изминалите дни и давах каквото желае. За това ли, прошепна той, защото някакви изверги ти откраднаха живота? Хората тук не го заслужаваха. Всеки от нас носи частица от тях. Смяхте се, пяхте си край лагерният огън. Държахте се така, сякаш светът е безопасен. Джуди трепереше не от студ, а от неконтролируем гняв. Тя насочи пистолета. Изстрел. Куршумът го оцели над сърцето. Той падна окървавен. Започна да пъшка и стене. Джуди се спря за миг, наслаждавайки се на неговата болка и подготвяйки се за следващия изстрел. Последва тънък, мокър звук. Очите й се разшириха. Зад нея, призрачна като северно сияние, стоеше Ванеса, бледа, но жива. Ръката й стискаше нож, забит дълбоко в гърба на Джуди. Извинявай, Кокло, планината има нови правила. Изсъска Ванеса. Джуди падна безмолно. Лицето й се изгуби в снега. Пистолетът падна с кухо ехо. Тя се срина на колене, после по лице, а снегът в пещерата се напои с кръв, като кърваво мастило върху пергамент. Бил се свести от пронизващо щипане. Ванеса притискаше импровизираната превръзка към раната му. Мислих, че... Гласът му бе дрезгав. Ще живееш. Куршумът е излязъл. Ще живееш, партньоре. Тя се усмихна, въпреки скулите й да бяха нашарени от суха кръв и лед. Удари ме отзад. Изгубила съм съзнание и ме е хвърлила в цепнатина. Сигурно ме е мислила за мъртва. Планината ме спаси, както обичам да казвам. Навън бурята сякаш свърши ролята си в най-драматичния акт. От облаците се процеждаше сребристо утрино сияние. Към пладне от далечината се чу ритмичен тътен. Върховете на елите се огъваха под въздушните вихри.
Ванеса изтича до отворения вход на пещерата. Жълт спасителен хеликоптер проряза мъглата. Ванеса отвърна с пресипнал вик. До нея Бил дишаше тежко, но очите му светеха, смесица от болка и облегчение. Над тях въжена стълба се спусна като ангелско спасение. Куршумите на виелицата стихнаха. Планината остана тиха за тях, зловеща, бяла и вечна. В болницата на подножието Бил лежеше с превързана гръд. Превръзките се осветяваха в розово. Ванеса седеше до него, държеше ръката му. Помниш ли как казвахме на новаците? Планината е училище, което винаги си взима такса. Прошепна тя. Този път таксата беше прекалено висока. Изохка той. В коридора шериф Матюс разговаряше с федерален агент. Думите сериен убиец, фалшива идентичност. 16 щата отскачаха от стените. Но в края на това кърваво уравнение двама водачи бяха живи. Както се бе заклел Бил преди изкачването. Дулото, което винаги се връща. Дори когато планината настана да погребва тайни, те спасиха най-важната – истината. А някъде зад стъклата на прозореца Блек Рич се издигаше отново. Бял, невинен, съблазнителен. Готов да повика следващите смелчаци, които нямат представа какво крие снегът, когато падне тъмнината.